И една жена, която беше имала кръвотечение 12 години и беше страдала много от мнозина лекари и беше похарчила за лечение целия си имот, без да види някаква полза. Напротив, беше и станало по-зле. Като чу отзивите за Исус, промъкна се сред навалицата отзад и се допря до дрехата, защото си казваше, ако само се допра до дрехата му, ще оздравея. И веднага кръвотечението й престана и тя усети в тялото си, че се изцели от болестта. И веднага Исус, като усети в себе си, че от него излезе сила, обърна се към множеството и попита, кой се допря до дрехите ми. Учениците му отговориха, ти виждаш, че народът те притиска, а казваш, кой се допря до мене? Но той се оглеждаше, за да види тази, която беше направила това. А жената, оплашена и разтреперана, като знаеше станалото с нея, дойде и падна пред него и му каза цялата истина. А той й каза, дъще, твоята вяра те изцели, иди си с мир и бъди здрава от болестта си.